Ако Бог не съществува, защо хората го мразят? Нека задам един въпрос, който звучи много прост, но е опасен. Ако Бог не съществува, защо хората го мразят? Никой не мрази нещо, което смята за приказка. Никой не воюва срещу мит. Никой не се ядосва на нещо, което е измислено. И въпреки това, името Бог предизвиква гняв, подигравка, агресия, цензура. Философският парадокс е ясен. Ако Бог не съществува, реакцията би трябвало да е безразличие. Но ние виждаме обратното. Защо? Защото проблемът не е дали Бог съществува. Проблемът е какво означава, ако съществува. Ако има Бог, тогава има истина, която не се гласува. Има морал, който не се договаря. Има отговорност, от която не можеш да се отпишеш. Библията казва нещо смущаващо. Истината се потиска. Не се обсъжда, не се отхвърля, логично. Потиска се. И тук идва конспиративният въпрос. Кой печели, ако хората вярват, че няма Бог? Ако няма съдия, няма за какво да отговаряш. Ако няма истина, всичко е позволено. Ако няма Бог, човекът става сам върховната мярка. И историята показва, винаги когато човекът се постави на мястото на Бог, следва контрол. Не свобода, а контрол. Библията не казва, че хората не вярват, защото не виждат доказателства. Тя казва, че не искат последици. Светлината дойде на света, но хората обикнаха тъмнината. Не защото светлината лъже, а защото разобличава. И точно тук Исус Христос става проблем. Светът няма проблем с духовност, няма проблем с енергии, няма проблем с Вселена. Има проблем с Христос, защото Той не казва, намерете своята истина. Той казва, аз съм истината. И това променя всичко. Ако Бог не съществува, тогава омразата към Него е безсмислена. Но ако Бог съществува, тогава омразата е форма на бягство. И последният въпрос е този, от който не можеш да се скриеш. Ако Бог не съществува, защо те притеснява? А ако съществува, какво означава за това, за начина, по който живееш?